Здравейте от Кортен! На това трасе ще се проведе последната тренировка на Шорин Ведър за 2016 година. Обаче тренировката ще започне малко по различен начин. Както знаете, вчера в село Хитрино влак, който превозва цистерни пълни с пропан-бутан, се преобърна и се взриви, вследствие на което 5 души загубиха своя живот и повече от 25 души бяха ранени. Изказваме най-искрените си съболезнования и искам да запазим една минута мълчание в памет на загиналите. Къде е камаза с ония голема? То с голема... Където и не дойде, не го знам. Той сменя кабината. Сменя маслото на 1000 км днеска. На камаза, бе. Днеска му е 1000. Камерата сменя. Поемна 3000. Той сега в момента на сервис. На сервис? Той си го носи сервиса от Заря, бе. На гързо му и от Заря сервиса. Той като гледам, то са... Абе, махни това на обектива, бе. This ain't the end.
Така, представи ни се с две думи. Казвам се Минчо Димитров. Карам от 3-4 години. Вече по-сериозно. От 3-4 години караш, така ли? Да, някъде толкова. Може и малко повече да са. Значи ти тази година стана трети в генералното класиране при даунхил. При младежите, какво е усещането? То няма какво да е. То не го слагам като постижение, защото... Все пак си един от най-добрите при младежите за 2016 при година. младежите обаче половиния сезон бях при тях, другата част от сезона вече бях при мъже, защото станах на 17 години. И тогава вече там е истинско. Кое е това, което те накара да се захванеш с даунхил? Запалих се, както всеки сигурно, както повечето по-скоро. Запалих се тук в моето село. Имаше 2-3 момчета, които карат и от тях гледах и ми хареса самия спорт. И вече сгубих си колела. Да ми кажеш нещо за трасето. Разбрах, че ти си основният организатор. Това Да. трасе да се направи. Преди колко време ти дойде тази идея? Коя година точно почна да... То трасето си беше направено от едно друго момче, Така? което беше тук вече... От което всъщност се запалих. Той измислил само трасе. Аз тогава изобщо не съм се занимавал с този спорт. Той го измисли, той го е избрал линии и всичко. Направил го и след това обаче стана голям, нали, отиде да учи. И вече всичко остана буквално в мои ръце и нямаш кой друг. И вече аз с времето, нали, храсти, скотците слягат, трябва да се оправя. Какви сте плановете за 2017 година? Къде ще ти е първото състезание? 2017 година пак съм в групата на мъжете. То няма къде да съм на 17, така са го направили. И първото състезание е Winterbike дуела, живот и здраве, ако направят самото състезание. За Пампоро ли става въпрос? Да, за Пампоро. Нещо да пожелаеш на зрителите за 2017? Да събирам повече хора по състезанията, както и състезатели, както и зрители, в смисъл да видят този спорт колко е приятен и както да го караш, как и да го гледаш. Уважаеми зрители, това беше за тази година. Надявам се 2017 да има и повече поводи да се виждаме. Пожелавам ви приятно посрещане на коледните новогодишните празници, всичко най-хубаво и ще се виждаме със сигурност. Довиждане от Кортен.